23 декември, преди Коледа, тук направих една вратка. Батко ще ги свърже от тук. Аз съм прекарал в двете конзоли. От тук съм изкарал едно за осветление и едно горе за вентилатора, за аспиратора. И днеска е тази половината стена и ми е останала още половин стена, малко по-малко от половин стена и тавана, и почвам шпакловка на тавана и плочките. Да.